Идеята даже по време на едно дълго пътуване, когато предпочитах елементите на фантазията и разглеждах различните игри, които са предложени вътре. Тази ми се стори особено бляскава идея, така че след като пристигнах в София, веднага се заех да направя един комплект за дъщеря си, с който тя игра около една година. Чувството за свобода и за контрол едновременно, което дава творчеството, може да донесе безкрайно голямо удовлетворение и да и самочувствие на детето. Имало едно време един герой, който се казва Йов. И той бил много си. Правил само благородни дела, спасявал хората. И един злодей, който се казва Виолет, искал да му попречи винаги и го мразил. И тогава кралят на кралството помолил Йов да спаси някакъв човек. И там видял една забрана, която била да не отваря писмо, да не отваря грешната карта и да избере правилната. И тогава той избрал правилната карта и тръгнал на пътуването. На пътуване и спасил героя. Всеки, който има деца, знае, всъщност който още няма деца, скоро ще се увери, че повечето играчки не стават за нищо. Те стават за да ги подариш на някое дете, като отидеш на гост. Вкъщи сме събрали един гардероб, пълен с октоподи, плюшени октоподи, мечки, такива работи. Това са все играчки, които в един или друг момент имаха късмета да бъдат пушкани и прегръщани. И по-нататък някак си излизаха в пенсия със следващия плюшен пингвин или нещо такова. Може би вече сте забелязали, че децата предпочитат да си играят с лъжица или с нещо, което се чупи лесно, или с нещо, което мама или татко работят, защото те явно това е инструмент, който служи. Така че те имат много силна прагматична насоченост към света. И ако трябва да сравним едно барби, което веднъж го обичаш, събличаш го и след това го оставяш за красота и една топка, която може да те раздвижи, много малко играчки остават от тези, които могат да се научат да мислят. Да мислиш. Каня всички деца, които напишат приказка, да ни я изпратят. Във всяка кутийка има имейл адресът на издателството. По нова година ще обявим конкурс за детска приказка и най-хубавите, които получим, ще бъдат издадени на специална книжка. Може да се получи друг. Някоя добра фея дава ли съвет? Да.